Представям ви една от най-новите и авангардни разработки на нашата компания, продуктът Microinvest eMenu Pro. Приложението използва веб-базирана технология и не е необходимо да се инсталира на клиентските работни места. Не се използва и флаш, необходими са единствено веб браузър и връзка с безжична мрежа. Microinvest eMenu Pro може да бъде стартирано на всеки десктоп, лаптоп, телефон или таблет, без значение от вида на операционната система. Има два режима на работа. При първият сервитьорите взимат клиентските поръчки, а при вторият клиентите сами пускат своите поръчки през електронното меню. За по-голямо удобство на потребителите, приложението разполага с голяма гама от визуални стилове. Също така на всеки артикул индивидуално може да се заложат снимка и описание за начин на приготвяне или съдържанието. Всяка поръчка, пусната през Microinvest eMenu Pro, се разпечатва на предварително дефинираните в Microinvest Cloud Pro Lite нефискални устройства, съответно се разпределят към кухнята и към бара. Ще разгледаме приложението отблизо. За да влезе в електронното меню, всеки потребител трябва да въведе парола за достъп. С натискане на бутон Вход влизаме в приложението. В горната част на екрана се виждат активните в момента сервитьор, маса и клиент, иконите за избор на език, както и иконите за избор на маса и избор на клиент. В дясната част на екрана се визуализира дървовидната структура от групи и подгрупи, а в основната част виждаме всички артикули от избраната в момента подгрупа. Натискайки върху името на артикула, ние виждаме неговата снимка, както и описанието, което предварително сме въвели за този артикул. Има възможност за въвеждане също така и на коментар. В случая ще си избера студено и избор на количеството, което си поръчваме. Избирам един брой. Към тази поръчка ще добавя също така от група алкалоидни един горещ шоколад. Натискам бутон поръчка и виждам маркираните до момента артикули. В лявата част виждам набор от икони, с които мога да направя корекция на вече избраните артикули. Ако всичко е наред, с бутон поръчка изпращаме всичко към системата. Разпечатва се автоматично на дефинираните принтери, а ако влезем в системата, ние ще видим направената поръчка, записана на името на активния сервитьор. Microinvest eMenu Pro има още една силна страна. Това е eStatistics Pro. Безплатно приложение, което е част от електронното меню и служи за бързи и лесни справки на собственика. Най-големия плюс на eStatistics е удобния интерфейс. Над 20 готови справки, както и графичното визуализиране на резултатите, които търсим.